Коя е най-глупавата маркетинг кампания, в която си изгорил пари? Какъв беше истинския урок от нея? Боже, в колко маркетинг кампании съм губил пари. Най-фрапантното искам да ми кажеш. Тоня да не обяснях как пускахме си новия Lightsaber в чужбина и направихме грешна кампания за приордър, в която просто накрая се оказа, че сме вкарали хора, които нямат абсолютно никакъв интерес. Тия списъци изгоряхме наистина една доста прилична сума пари. Разликата каква е, че в момента като се случи нещо такова, го възприемам като днеска е понеделник или днеска е вторник и това се случи. И си взимаш просто окей, то било така. Следващия път няма да е така. Губили сме много на черни петъци. Как? Пускаш късно кампанията, не си подготвяш добра оферта. Ако един потребител за половин секунда не разбере какво и как продаваш и по какъв начин да си го купят, значи нещо си оплескал. И като направиш някаква сложна оферта, ама като влезеш на тази страница, пък после на другата си добавиш еди какво си и тогава ти излиза някаква магическа оферта и така нататък. Боже, аз се мисля по принцип за дигитално грамотен човек. Има сайтове, на които не мога да се оправя. И казвам, добре, това трябва да е много по-лесно, трябва да е много по-елементарно. Така че по принцип софистицирани оферти са гаранцията за това, че нещо няма да се случи. Какво друго? Липса на подготовка. Това е арогантност, даже бих казал в повечето случаи. Аз съм бранда Хикс, щом съм бранда Хикс, хората ще си купуват. Точка. Няма нужда да им представям защо трябва да си купят, няма нужда да обяснявам защо цената е повишена с 40%. Няма нужда от нищо от това. Аз съм бранда Хикс. Като няма хляб, ще ядат пасти. И ми даде, ама това свършва с гилотина в повечето случаи. Кажи ми най-голямата грешка, която си допуснал в Facebook маркетинг кампания. Аз съм допускал доста фундаментални грешки. И това е било логика, която е важното да пуснем количество, а не да измислим маркетинг логиката отзад. И това е нещо, което най-често имам като критика към колегите ми, когато управляват определени брандове и кампании. Да, ако сме казали, че направим 5 видеа, направили сме даже 7 видеа. И нито едно от тия 7 видеа не отговаря на нито едно от нещата, които потребителя го интересува. Какво сме направили? Нищо, не сме направили 7 видеа. Създали сме нещо, което струва пари и накрая не е дало никаква стойност.